Козметичните вени караха тази пациентка да избягва полите, роклите и късите дрехи. Затова тя се обърна към нас. На първата снимка, която ви показваме, може да видите състоянието преди да започне лечението. След като прегледахме пациентката и подробно оценихме венозната система, решихме, че най-подходящият метод, който трябва да приложим при нея, е методът Тасар Крио, разработен от екипа ни. Чрез него третираме прецизно видимите козметични вени, като използваме специална технология за визуализация на увредените вени, както и охлаждане на кожата по време на процедурата с цел обезболяване. Лечението продължи около 20-30 минути, като то беше извършено изцяло амбулаторно, без необходимост от разрези, без шевове и без необходимост от болничен престой. Веднага след процедурата пациентката можеше спокойно да се прибере и да продължи обичайното си ежедневие. На втората снимка може да видите резултата 12 месеца след като проведохме лечението. Този клиничен случай показва, че козметичните вени могат да бъдат третирани по щадящ и прецизен начин, без необходимост от операция и без продължително възстановяване. Защото дори когато вените изглеждат като малък козметичен проблем, добрият краен резултат започва с правилна оценка и избор на подходящ метод за лечение. Ако и вие имате нужда от помощ, може да ни потърсите.